Добро утро. Много ми се спи. Отивам на закуска. След това плана е да вземем автобуси и да ходим до Милано. Какво имаме тук? Какво имаме тук? Special Edition. Какво е това? Това е от магазина. Просеко. Жега ли е Мише? Хора, не стигнах до Олимпиада, но стигнах до кръговете положение. Хора, стигнахме до нашата желана дестинация, до въпросната катедрала. И сега с Биби слизаме надолу по стълбите, за да може тя да се преоблече. Не мога да ви обясня каква жега е. Зверска жега е. Аз буквално съм с ленчето. Много ми е жега. Не се диша. Не знам колко ме чувате. Тук има супер много хора. Аз микрофон не притежавам. Обаче тук е супер красиво. Има супер красиви хора. Сега отиваме към един театър. Те другите вече са там, че аз влязах в един магазин. Направихме си снимки на катедралата. Надявам се да са станали хубави, защото аз съм такъв протектор, който не се вижда много. Да уважим малко инстаграма. Малко се прецаках. Най-добрата ми приятелка и гледах локацията, за да я намеря къде е, че ние се разделихме. И отидох на локацията, където е била преди половин час. Малко се поразходиха, ма айде, сега се връщам при тях. Ма няма яка. Insane. Ама тя е... Да, изглежда пластмасова, не? Не, тя е метална. Аз имам в Флоренция също една такава метална. Слей! С Биби сме се наредили за опашка да влезем в катедралата. Минахме и през Кико. Взехме си от червилата, където можеш да напишеш там по тях. Дали име, може да си сложиш и различни картинки. Най-интересната може би беше тази, където на нея има катедралата и си пише Милано на нея, нали? Да. И вече сме много изморени. По-късно ще ходим към един ресторант, в който една приятелка го препоръча. Пък ако другите не са навити, ще ги навием сега. Какво да правим? И без тях може, но не им казвайте. Дойде време за най-големия ни кошмар, а именно стълбите. Аз вече се задъхах, лошо ми е, не се чувствам добре, но поне ще си заслужавам. Хора, слизат ли какво? Ние спортистките обаче. Европейско идваме, се задъхахме от 3 етажа стълби. Станах поне 10. Не ми е добре. Не са 10 със сигурност. Значи, ако идвате тук, идвайте една идея по-рано, защото... Вътрешната част затваря в 6. В момента е 6 без 10 и не ни пуснаха.
И реално руфтопа горе затваря в 8 и затова ни пуснаха само за руфтопа, но се обещахме да дойдем пак за покупки. Следователно ще дойдем и да разгледаме вътре и не сме се притеснили особено. Може би това, което ме притеснява в момента са стълбите. И аз това и викам на Биби. Качването трудно, но после слизането не ме притеснява толкова. Тук е супер лудо, много е живо. Някакви хора наистина е уникално, обаче се виждат скелетата, където държат самата катедрала. И има още едно място, откъдето може да се качим още по-нагоре, така че аз съм повече да ходим нататък. Мале, много се измърх тия стълби. Сега ще ви покажа от състезанието на Биби травмите. Искам да видите колко много дадохме на това състезание. Просто погледнете за какво става на въпрос. Не сте готови да обърна. Обръщай. Смисъл, погледнете каква синка. Обясни от какво е. От двойката с Софи хвърлям батона и го удрям с кракфил и той отива при Софи. Това, докато го работехме, не ставаше толкова много пъти. Обаче като отидохме и излязохме там с самото представяне, се получи от раз. Така че много сме доволни. И двете. Да, много сме доволни от себе си, въпреки съдиите не оцениха потенциала ни. Просто хората си нагласиха цялото класиране. Какво да ви обяснявам, няма да разберете. Ужасно. Иначе сме много добри. Факт. Реално се справихме добре за времето, подготовката, което имахме. Нямахме съдия и там единствения химн, който слушахме, аз казах и по-рано, беше този на Чехия. Викам, вече на края на състезанието, ако чуя химна на Чехия още един път, ще ми е за първи път. Какво да ви кажа просто? Нямаме думи. Надяваме се на световното вече да е по-добре, то ще ни е в Хърватска. Така че трябва да ни стискате палци. Искаме да се подготвим малко повече, защото от работа и от какво ли не още... Аз съм в един университет, Биби е в 2. И съм в 3 специалности, вече приехаме втора специалност в първия ми университет. Искам в коментарите да напишете браво, Биби. Вие представяте ли си вече? След 2 години ще имам 3 бакалавърски степени. Ако не изпуша тотално. Аз ще съм до тебе и ще ги избутаме двете, ако трябва тия 3 бакалавърски степени. Мисля, че се качихме най-отгоре. Аз оставих Биби. Мале, пак се задъхах от тези стълби. Оставих Биби да поседне и тя. Много съм доволна. И светлината е топ. Тук има даже някакви гледчици. Там не искам да ви показвам, защото има някакво скеле и много ме дразни. Ето тук мисля, че няма, така че сега ще ви покажа гледка отгоре. Ето тук има едно свободно място. Това е моето място. Аз, която ме е страх от височини, какво правя? Инсейн просто. Инсейн, просто инсейн. Искам да видите жената просто. И аз бях така, когато се изкачвах по стълбите. Просто исках да легна долу и да не се качвам повече нагоре, но наистина си заслужаваше. За ето такива гледки си заслужаване. Тук малко снимам срещу слънцето, но много е красиво. Уникално е. Получихме някакъв перфектен час, който стават идеални, уникални снимки. Направихме гаяки на Биби. Нейния инстаграм може да го намерите в описанието на профила. Моя също ще бъде там, заедно на момичетата, които ще ви покажа малко по-късно. Те са ни от отбора. Много мразя да чакам на опашка за стълби. Наистина. Изключително много мразя. Влязохме вътре.
очаквах да влезем вътре. Всички пазят тишина и ме е срам да говоря повече. А тук даже една двойка си правят снимки навсякъде, докато слизаме. И ми е супер неудобно. Ще взема да се хвана на някоя снимка, как говоря и как снимам. Ето я Биби. Снима за контент в Instagram. Very demure. Very mindful. Погледнете за какво става на въпрос. Няма такава красота. Контент да има е положението. Всяка да ни затворят вътре. Опа! Мерси! Да ви покажа катедралата и вече на залез слънце. Уникалното. Един път. Хора, взех си някакво нещо. Това с кариди, с някаква праскова, има някакви цветя отгоре. Класически избор. Как си трябва? Лазания да искаш. Тук имаме някакви брускетки. Янче, ти какво хапваш? Някаква странна паста, сега не съм виждала, с песто и пистачио. Изглежда топ. Да. Същото. Добре сте. И това изглежда много добре. Аз трябваше да се обяснявам. Гледни уникално. Обожавам морфидарва. Искам да кажа странно. Паста лингуини. Айде хора, на здраве. Здраве. Теди, какво пиеш? Сано Лоренцо шприц. Янче, ти на какво си? Лимончело сприц. Я просто аперолче. Вие прекрасни какво пиете? Вино да е 21. Бяло вино. Това вино е едно от най-хубавите вина, които съм пила. Колко от 10 му даваме? 11. Добре, аз съм тогава 10,5 от 10. Кажи за влога как се чувстваш. Не можеш да се оплачеш. Много добре. Как оценяваш преживяването си в Милано от 1 до 10? 15. Тук да живея. Някой иска ли? Какво правиш, бе, жена? Бутме крачетата. Като ни болят крачетата, какво правим? Събуваме обувките. Ми повече няма да идваш с равни подметки и това е. Ти са същите. Моите са по-удобни. Поръчахме едно тирамису. Честно казано, не ме кефи много как изглежда, но сега ще видим как е на вкус. Правим тест на тирамису. Заве. Много ми харесва. Добро е. Обожавам. Я бисквитка някаква има. Дълбай. О, добре. Тук си пеят, там дигат кутърче. Всичко е под контрол. Прибираме се вече, часът е 12:30. Тук на катедралата, която ще ви покажа за 20 път в този ден. Снимах я сутринта, на залез, сега и на тъмно. Не ни е лесно. Биби почива. Останалите имат работна дейност, ще се снимат. Прибираме се към хотела. Ще прави летящи пред дома. Я един летящ скок да видя, давай! Дърпай! Ето това там човече седи като отлъчено. Реши, че ще снима катедралата сама. Бедното гаврошче. Миличко, розичка ли получи? Да, много сладко. Ами естествено, за най-красивата розичка, нали така? Онзи ето там с бялото, дето ходи с това до черната тениска. Право да се учат от него всичките мъже. Много сладко! Уважавате ли камъните? Да. Уважихте ги. Хора, утре отиваме там горе. Ето там. А сега отиваме ето там.
Тия рисунки не ги бях забелязала, между другото. Хората с розички. Аз нямам кой да ми подари розичка. Хора, за това нещо, където си слагатите тия хора, има някакво поверие, че ако се завъртиш 3 пъти, ще ти се сбъдне едно желание. Вижте го, бебето с позата. О май гад! О май гад! Виж, ти си човека, да бе. Защо се завъртях в дупка в пода? Не се разсея. Успешно се прибрахме в хотела в 2 без 20. Какво е тук? Пускаме тежък рум-тур. Няма ли къде да оставим картата? Ще бе окей. Даже има и огледало. Даже има къде си заредят телефона, какво повече ми трябва. Алкохолик? Алкохолик? Още един алкохолик.